какво ли не е вещта любовта? Понякога на вещица прилича. Затръшва гневно входната врата, невинна пред алтара се съплича. Обича и намразва, после пак приключва и започва от начало. С протрити джинси или в черен фрак, красива е през грим и огледало. Оглежда се в разплакани очи, сълзите са от радост и от мъка, скандали вдига, после пък мълчи. Уж тръгва, а остава след разлъка. Душите ни разбърква всеки път. От ярост удря, ала как целува. Метлата е във ъгъла. Светът без вещиците